побратимяването. Зоек, да. Знаеш кога, като каза побратимяването, аз искам се побратимим. Обаче от дядо ми знам, че побратимяването се скрепява или с кръв, или с пиене. Избирай. Дай си ръката, дай си ръката лявата да се побратимим. Реши. Избирай. Няма да се побратимявам с тебе. Що? Ще се посестре с Вики, Ками и Пепи. Малко Жан Мишел, жаре работата. Не, Джуди вече им плаща като спасителки. Пречам ти да извънземен. Абсолютно, ти да, но... Чакай, искам да ми пищят... Искам да ми... Не да ми пищят. Не ти пищят. Искам да ми мигат очите. Ти само едно, в момента не мигаш. Еми, ясно толкова. Вики, Ками и Пепи! Аплодисменти за тях! Най-личните моми в ефира. Вдъхновителки на всички ергени, брат! Абе, момичета, ако можете да се върнете в милото черешовото топче, щеш да гръмне преждевременно заради вас. И щяхме да празнуваме деня на народните възбудителки. И градове и квартали щяха да са кръстени на вас. Ей, песни щяха се пеят за вас. Да, а не се чуди човек на какво кръстен квартал обеля, да речем. Ви сега, Василев, каквото и да са обелили на времето, защото трябва да са обелили нещо на тая нещо, за да късат квартал обеля, навели са предполагали как сега се регулира движението в същия той квартал обеля. Да. Искаш ти обели нещо? Не. На здраве! То само хартия, бе, брат. Всеки ден, когато искам да ползвам метото и паркинга, за да остава съпругата ми да отиде на работа, се сблъсквам с проблема, че реално не мога да се върна обратно. Обеля 2 ми остава отляво, а светофара и завоя са надясно. Това е абсурд в Обеля и никой до сега не е обръщал внимание, за съжаление, но скоро време трябва да се вземе предвид, защото може да се случи най-лошото. Виждате за какво става въпрос. Повече за абсурдната ситуация и какво направи полицията, като видя нашия екип след малко. Но, за да не излезе, че сме нарочили пазителите на реда по пътищата, веднага, скъпи приятели, показваме и един добър пример. Да видим. Имайте пилот. Да, да. Гледаме новините на BTV, за да чуем една новина, която не би трябвало да е новина. Шофьор опита да подкупи полицай с 105 лева, те го задържаха. Новините на Нова също са впечатлени от събитието. Подкуп от 105 лева не успя да изкуши полицаи. Новината е толкова невероятна, че стана тема и на сутрешния блок на Нова телевизия. Ние ви разказваме тази история. Двама полицаи от Пловдив отказаха 105 лева подкуп, за да не напишат акт на бизнесмен. Той искал да се плати, да му се размине. Катаджиите са похванали да кара скъпия си джип в центъра на града, без шофьорска книжка, а и с куп други нарушения. Благой Бекриев на среща с служителите на реда, които не се изкушиха от рушвет. Браво! Така трябва! Ето ги тя! Същият ни предложи подкуп, с който много ни възмути. Казани ще ни предлага 600 лева, но в момента има само... Мисля, че 105 лева каза. Е, хубава работа. Уж 600, пък също 105. Е, как да ми се възмути човек? Значи... Еми, аз бих се възмутил. Казват, че знаят цената на парите, защото преди да облекат униформите, са завършили икономика. Избрали обаче да служат на реда. Е, печели този, който е по-подготвен. Василев, знаеш ли, че според статистиката в България само един на всеки 60 екипа на КАТ не е взимал под... Е, не зная, Храчков, но представи си този бизнесмен колко лош късмет е имал. Можел е да попадне на всеки друг от 59 екипа на КАТ, но е попаднал точно на този. Еми, кръг! Да, бе. Следващия път да си сложи една подкова в джипа за късмет. 105 лева може да не са малко, но ние все пак сме културни хора. Имаме семейства, които вярват в нас, затова сме станали полицаи. 105 лева не може да закупят наше достоинство.
и чиста и пагона, който носим. Какво следва тук нататък за двамата полицаи? За безукорно поведение още вчера издадох заповед, с която служителите пред вас са наградени с писмена похвала. Браво на момчетата! Заслужиха си похвалата! Браво! Можем само да се надяваме, че скоро подобни случки няма да се превръщат във водеща новина и това, че някой си върши работата, няма да е повод за похвали и награди. Браво! Браво! Браво наистина, майтап си е майтап, но все пак трябва да поздравим тези служители на МВР, които достойно носят пагоните си. Имай такива аплодисмент за тях. Василев! Да? Което си е така, така си е. Така? А което не си е така, не си е така, но като цяло, което си е така, така си е. А сега, виж към хубав преход, виж как ги... Да. Висока мисъл, не е преход. Искам да поздравя сценаристите, поздравявам сценаристите. Да, живи и здрави. Не си. И след което е си е така, така си е... Да насочим поглед към родния ефир, където бродят гладни вълци в търсене на рейтинг. Но което си е така, така си. Гледаме на кафе, където Гала и доктор Папазова правят упражнение за плосък корем. Въртиш се. Всички виждат, разбира се, и естествено. И всички се смеят, разбира се. А, не, не, ние не се смеем, защото искаме вече коремите ни да са плоски, а не шегите. Вие правиш това проблема? Разбира се, бе, ето. Айде по-бързо. Добре ли е да сменям посоките или не? Добре е да сменяш, може малко да се въртиш, ако искаш, може много като въртене. Танц да си го направиш. Не се въртя без едно поне 3-4 минути. Чуди, какво се смееш? Ти... Хубаво е преди това да си разтъркаме ръцете и да обясним на ум или на глас на тази област и сега ще се погрижим за нея. Има... Василе, ти обясни ли на твой корем, че ще го правиш плосък? Обясних му. Да? Но той ми тегли на майна и си допи бирата. Ли прави човек? Еми... Същевременно човек може да работи с люнката си, за да активира... Ай, с люнката! Колеги! Расти! Ахой, тук сме! Галинка! Ай, с люнката! Ами с люнката, разбира се, няма да се въртим на сухоя. Ма разбира се. Естествено. Вече като го направиш, продължаваш да се въртиш. Ма разбира се. Много е добре, мен лично много ми харесва. А на мен лично, следващото упражнение още повече ми харесва. За една минута ще изляза от сценарий да направим вълка, гладния вълк, който е за приблепване на корема. Упражнението гладен вълк, Зоек, сигурно върви с диетата гладен като вълк. А, и в резултат коремът ти прилепва, но започваш да виеш като вълк на месечина. Гладния вълк, който е за приблепване на корема. Не ставате малко като бойци, вдишвате с корема, т.е. едно през половите органи влиза въздуха. Лили, майко. Ами, що му там ще влиза въздух? Нищо чудно там да започне да се оригва. Вдишвате с корема, т.е. едно през половите органи влиза въздуха. Вдишвате, даже може да издадете звук. Само не съм дишала там. Ами, Гала, дишай дълбоко и си свиркай. Абе, Зоек, дали си е свиркала някога с... оттам? Само не съм дишала там. Много е правилно, ако искаш да знаеш. Така, звука, сега... който се чува е... Ай, звука! Господари на ефира, нали трябва да идат? А, ето кой бил главния вълк. Еми да, ние сме Зоека, главния вълк. За една минута ще изляза от сценарий да направим вълка, главния вълк, който е за приблепване на корема. Господари на ефира, нали трябва да идат? Правете по-бързо упражненията, че не сме обядвали. Ой. Задържаме въздуха. Не задържам въздух, това въртене и извиване на тази област. Разбираш? Да. Не знам защо е вълк, аз лично не правя никаква такава асоциация. Еми да, упражнението не трябва ли се казва гладен Зоек? Господари на ефира, нали трябва да е дълг? Да, бе. А, така, доктор Папазова. И Зоека сит, и Рачков цял. Заключен дом, с хитрост и взлом ще вляза аз.
Извинявайте, извинявайте, злък, за една минута ще изляза така от сценарий, да направим с тая девойка упражнението. Упражнението преяло от кусута. Ела, да проявай. Ела, малко, моето момиче. Значи ти лягаш, се отпускаш. Легни си спокойно, легни. Благодаря ти, легни назад, отпусти се на мод. Супер. Аз отгоре така, преяло от кусута си. Направя. Това е преяло от кусута. Това е гладна кусута, Лена. Рашко. Това гладна кусута ли? Не гладна! Това е преяла кусута! Злък, да ти кажа често, обаче, много си слабичък ти. Като цяло си много слабичък. Не се хранил по празници достатъчно, да ти кажа. Като цяло си много красив. Така. Ей, буде! Но в телото си като гимнастичка на диета. Все едно, че си бил пренешка роби от преди Олимпиада. Сега внимавай, кой ще отговори. Да, внимавам, кой ще отговори. Какъвто съм си, такъв съм си. Строен! Да. С възрастта някои хора се отпускат и надебеляват, аз обаче от слабо ми се стягам. Какво направиш натура? Да, природа. Още малко и си мумифицираш. Направо филм за себе за тебе. Странният случай на Васил Василев Зойка. Има и по-странни случаи, Рашко. Що да легнеш пред пирамидите, като сфинкса? Главата ми е малко по-различна. Искаш ли да изменеш, легна. Има и по-странни случаи, между другото. Сфинкса с челюст. Нека да ми има материала за паркинга в квартал Обеля. Искаш ли ти уреди? Не! Ела, ела. Какъв е проблемът и защо се обърнахте към господаря на ефира? Проблемът е с придвижването до метрото на Обеля 2, за гражданите на Обеля 2 и Обеля 1, околните села. Става въпрос за поредния пътен абсурд и за светофарът, който виждате тук зад нас. Всеки ден, когато искам да ползвам метрото и паркинга, за да остава съпругата ми да отиде на работа, се сблъсквам с проблема, че реално не мога да се върна обратно. Обеля 2 ми остава отляво, а светофара и завоя са надясно. За да стигнете до Обеля 2, което е тук, трябва да минете през Люлин, така ли? Трябва да мина през гробищата, през Люлин, през Обеля 1, което са 2-3 км по малки улички и просто е нещо скандално. Защо така е регулирано това движение според вас? Ами, според мен, честно казано, е трябвало малко повече да се домисли. Не е вложено достатъчно мисъл, не е предположено, че хората, които са от Обеля 2 реално, също ще ползват услугите на собственото метро, което е направено точно за тях. И на нас абсолютно не се налага всеки ден с риск за пешеходците, които пресичат там, и с риск за колите, които идват отгоре да се направи ПТП, ние да направим този грешен завой. Това е най-големият проблем. Отделно, полицията е научила, че това място е много изгодно за хранилка, както му казваме. И също така много често вадат тук, за да успеят да вземат някой лев и така нататък. Така наречените хранилки. Да. Е, приятели, нека видим какво смятат и другите граждани, които всеки ден минават тук. Какво смятате за левия завод? Това е абсурд, Побеля, и никой до сега не е обръщал внимание, за съжаление, но скоро време трябва да се вземе предвид, защото може да се случи най-лошото. Виждате за какво става въпрос. Не може да направиш обратен завой, за да влезеш в движението. Просто няма как. А защо така е регулирано това движение? Еми, има си органи, които се занимават с организация на движението. И теби... Обявали ли са ви някакво? Ами да, съпруга ми съвсем скоро, миналата сутрин. Де, там са се заложили горе полицаите и чакат от тази хранилка само и само да изкарат пари. Всеки ден е това. Чакат хората. Те трябва да поприти да го докладват този светофар, че това е пълен абсурд тук. Полицията седи там, патрула. Патрула седи там в насрещното, двойна не е пресечена, е пресекал. Спрели са в насрещното и просто чакат да видят кой ще завие наляво. Ходете ги снимайте, излезте на улицата и ще ги снимат. Е там малко по-нагоре са. Те хем нарушават закона, хем глобяват по. Ама те това им е хранилка, докарват и допълнително заплати от цялата тази работа. Вместо да го докладват, то е абсурд. Аз живея в Обеля 2, всеки ден тук не мога да се завия наляво, трябва да се прибера през Люлин, за да си стигна до вкъщи. Ако идвам отдолу от целия поток от колите, не може да използва този паркинг, защото долу има знак само наляво и надясно. Това е пълен цирк. Влизаме на паркинг и не мога да излезнем. Аз имам акт, който в момента го обжавам тук, точно заради това нещо. Ще се стигне и до съд и до където трябва. Как си обяснявате това положение? Защо е забранен левия завод?
Обяснявам си го, защото полицията трябва да докладва... Ето ги полицаи, да скъпи приятели. Ето ги, да. Полицията трябва да докладва, че това нещо тук създава предпоставки за нарушения и за ПТП-та. Браво! Да. Скъпи приятели, полицаите като видяха, че снимаме за този пътен абсурд, които се бяха залостили там, избягах. Така ли се получи? Точно, да. По цял ден висат. Ето там, по цял ден висат. И е само от кой 5 лева, от кой 10 лева, който не е такова актове. Къде, приятели, виждате, те показахме и поредния пътен абсурд в София. Надяваме се отговорните институции да вземат мерки и да решат проблема, за да могат хората да се придвижват свободно до домовете си в ЖК Обеля. Това е сега от нас, за господар на ефира, Влади Василев. Не разбирам, да. Хубава работа. Ама българска. Каквато си е, такава си. Да. Българска. Да ти направят метро. Да ти направят паркинг до метрото. А да не урегулират движението така, че не можеш да завиеш, разбираш, наляво. И вместо това, вместо да направиш един ляв завой, обикаляш цял квартал. Прав си, Зоек. Прав си така. Какъв е си така? Кое си е така, така си е. Така и времето, и горивото, което спестяваш с метрото, губят всякакъв смисъл. Абсолютно. Когато си прав, да. Си прав. Кое си е така, така си е. Надяваме се и апелираме компетентните органи да вземат мерки. Тази ситуация, скъпи приятели, засяга не само жителите на квартал Обеля, а и цяла София, която не би имала нищо против малко по-лек трафик, малко по-чист въздух и малко по-малко дела в съда. Благодаря ви! Благодаря ви! Което си е така, стига! Така трябва да си. А сега е време за празничната класация. Което си е така, така! Посветя на ивановците! Гледам и не вярвам на ивановците си! Си! Днес в Гледай не вярвам на ушите си ще си припомним участието на прочути именици в нашето шоу. На третото място е китариста от Куку Бенд Иван Стоянов, за когото музиката и садомазото вървяха каишка за каишка. Той се превърна в морско свинче, върху което експертка демонстрира, що е то садомазо. Освен червена точка, шоуто май сложи точка и на добрия вкус. Честит имен ден, Иване! И дено ти разславят кайша! На второто място е гостуването на именичката Ивана в нашето шоу. Това ще върви ли с мен? Рачков! И на девета симфония си способен да друснеш една ръченица. Еми така е. Аз съм вундеркинд и полиглот. Заповядайте. Да седна на твоя. Заповядайте, Иван, на вие ли да ви говоря? Да седна ли на твоя? На така. Ама и ти си ми един вундеркинд. Правят ти неприлично предложение в ефир, а ти лапаш мухите. Да седна на твоя. Заповядайте, Иван, на вие ли да ви говоря? Да седна ли на твоя? На така. Имам си оправдание. Бях фиксирал обърнатата табела и се притесних да не влезе в господари на ефира. Така. Мария, Ивана е така, разбираш ли. Иначе тук Анави. Анави, това е някакъв герой от турски сериал. Анави е, че тя със сигурност не празнува на Иванов ден. Знаеш, че ивановците не се отличават със скромност. Оказа се обаче, че иваните не падат по-долу. Да, така да защо искам да ти попитам. Ти ще спреш да говориш да кажа аз нещо поне. Чакайте, питам. Добре, няма кажи да нещо. Няма да спре, ако не го прекъснеш, няма да спре. Благодаря. Не стига, че ми отне целият клип, в който аз имам само 6 кадра, а вие имате 26. И сега ме покани тук, за да не мога пак нищо да кажа. Рачков, ама как те харзулна тая Ивана? Подмамите с неприлично предложение. Да седна на твоя. И после те разката от критики. Ма какво говориш? Тя направо ме изгони от собственото ми шоу. Днес на гости ни е Ивана, която представя новия си клип. Ще ни кажеш ли няколко думи за него? На вас няма какво да ви казвам. Ще го кажа на зрителите. Така, предлагам... Кажи ли няколко думи? Е, да кажа да...
беше тръгнал да си ходиш. Ма реши да се върна, ти качеш. А, що? Не се очудвам, че Ивана още не те е поканила за дует. Ей, ми страхува се, че ще я надвикам. Вижте нашата реклама. Не много викате, бе. Честито, Ивана, да ти е живо и здраво името. Не много викате, бе. Той ще вземе първото място сред достойните именици. Веднага след нашата реклама. Който ще е достоен? Четвъртък. Бабин ден на живо от село Крепост и кафе с Дани и Юлия от Дует Мания. Знаете ли, че колбасите Барони вече са с марка Пикок? Тази седмица 20% намаление на избрани колбаси Пикок в Лидъл. Купете от понеделник шпек Стара планина за 2,99. 20% намаление на избрани колбаси Пикок. Тази седмица в Лидъл. Бански старец за 3,59. И амбарица по манастирски за 2,99. Тънки мезета от Лидъл. Заслужава си. Мужик комплекс. Новото име на един познат мощен имуностимулатор. Натурален билков екстракт. Мужик комплекс. Пречиства кръвта и тялото от токсини. Подсилва изтощения организъм при тежки заболявания. Бързо и трайно активира мъжката сила. Мужик комплекс. Мощният натурален имуностимулатор в аптеките. Вярно ли е, че новият ехо хидробалсам е с най-силната формула до сега? Вярно е. Той е с 33% по-силен и измива дори най-упоритите мазнини. Вярно ли е, че ехо хидробалсам пази ръцете както никога до сега? Вярно е. Блестящи съдове и нежна грижа за ръцете. С новия ехо хидробалсам. Козметика за съдове и ръце. И не забравяй, краварката е в левия ъгъл. И не забравяй, краварката е в левия ъгъл. Име, което не можеш да запомниш. Маслов, което не трябва да забравяш. Алгасан Мобил Гел с високо дозирано масло от алпийски клек. Помага при болки в гърба, кръста и ставите. Бързо, ефективно, дълготрайно. Алгасан Мобил Гел. В нова опаковка. 1, 2, 3 и не ви боли. Сълзите са важни. Сълзите са нашите думи. Сълзите са нашите чувства. Сълзите са нужни. При парене, дразнене, умора в очите, използвайте Systane Ultra. Незабавен комфорт, продължителна защита, истинско облегчение. Systane Ultra. Вашите увлажняващи капки за очи. Разпродажби в София Ринг Мол. До 60% на топ марки. София Ринг Мол. Твоят мол. Твоята разпродажба. За да премахнете бързо симптомите на настинка и грип, вземете Nurofen Stop Cold. Nurofen Stop Cold съдържа две активни вещества, които действат на основните симптоми на настинка и грип. Главоболие, температура, запушен нос и възпалено гърло. Отново можем да правим всичко заедно. Nurofen Stop Cold. Ефикасно лекарство при симптоми на настинка и грип. Лекарствен продукт без лекарско предписание за възрастни деца над 12 години. Съдържа ибупрофен. Преди употреба прочетете опътването. С Богом, скъпи оператори. Сега можеш да се разделиш с всичко, което не харесваш. Вземи BoomBob с 500 национални минути и 500 мегабайта трафик само за 14,90. Без скрити условия и дългосрочни договори. Ако разделата е трудна, говори с Боб. Голия. И проблемът с гърлото е изглавен. Грижите се за кожата си. Само козметиката не е достатъчна. Погрижете се за дрехите, които я докосват денонощно. Пръхът, останал в нишките след изпиране, може да раздразни кожата. Решението е Тема Skin Loving. Новият прах за пране Тема атакува петната, не позволява отлагане на частици прах в тъканите и съдържа екстракт от памук с успокояващ ефект. Тема Skin Loving. С грижа за кожата и дрехите. Дерматологично тестван. Усещам времето тук и сега. Чувствам се добре в кожата си. Аминопептиди арганово масло за цялостна противостареща грижа с новата серия Intensive Wrinkle Reducer.
Арома, кожата ми го желае. Кашлицата може да развали всичко, ако не действаш бързо. Вземи АЦЦ. АЦЦ веднага атакува жилавия секрет и го втечнява. И така бързо се освобождаваш от кашлицата. Спри кашлицата по-бързо с АЦЦ. Лекарствен продукт без лекарско предписание за възрастни и деца над 14 години. Съдържащ ацетилцистеин. Преди употреба, прочетете листовката. Запомни едно. Базарът ни е много по-добър от базара ти. Има по-лесен начин. Безплатни обяви в Базар БГ. Болки в гърлото? Имам решение! Стрепсилс мет и лимон с антибактериално и антивирусно действие за бърз и дълготраен ефект. Стрепсилс. Първа помощ при възпалено гърло. Лекарствен продукт за възрастни и деца над 6 години. Без лекарско предписание. Преди употреба прочетете листовката. 20 години новините на Нова. Свободни да виждаме истината. След малко... Открите скелет. Искаш ли да ми кажеш още нещо? Знам кой го е убил. Красавица. Обвинена в убийството на двама моряци. Всеки има тайни. Жени и тайни е лоша комбинация. Но някои са опасни. Ти ще умреш пръв. Военни престъпления. По-нова. Ще видите уникални кадри от разследването на две брутални убийства. Ще видите ангел, който убива. Съвестта ми повече от кристално чиста. Няма нещо, което да ме грезе. Винаги ли е било така, откакто си е затвора? Винаги. Марийка Василева от Велико Търново печели 50 000 лева от билета Бинго Лото. Като служител на бензиностанция съм продала 1000 билета на клиентите и съм изплатила 1000 лева печалба. Този път обаче реших аз да си пробвам собствения късмет. 50 000 лева. Чувството е невероятно и го пожелавам на всеки. Георги Бенчев. Дойдох шоуто на шега. Но шегата стана дебела и много сериозна. Трябваше да покажа, че съм мега стабилен. Това беше най-доброто твое пеене. Но филмът Бенчев не е свършил. Очаквайте мисията възможна с Бенчев на 19 януари само по Нова телевизия. Право при най-заслужили Иван сред Иваните. Кое си е така? На първото място е половината от Иван и Андрей, костюмиран като ладашката си. Сега един много специален за мен момент. Искам да чуя бурните ви аплодисменти за първия ни гост изпълнител Ивана! О, Иваната на Иван е по-красива и по-чаровна и от двамата. Суек, най-добре са го казали уикеда. Боки е сипал талант с пълни кофи. Глей, какъв урожай! Иван и Ивана в едно свейсто изпълнение. Двоен кеф и специална празнична комбинация. Нещо диво, нетипично, все едно какво, но нека е различно. Да поводем тази нощ. На здраве на всички ивановци и иванки и да полудее тая нощ. Скъпи приятели, това беше от всичко от нас за тази вечер, което си е така си е. Честито на всички празнуващи и на здраве! На здраве! Къде е? Още една на здравица трябва да вдигнем. Още една на здравица трябва да вдигнем. Още една. Днес рожден ден има българския писател Георги Господинов. Желаем му много здраве и вдъхновение, разбира се. Аплодисменти за него. Останете с програмата на Нова телевизия и танца на Вики, Каби и Пепи!
to my friends so quietly. Look at what you did to me. Tennis shoes don't even need to buy a new dress. If you ain't there, ain't nobody else to impress. The way that you know what I thought I knew. It's the beat that my heart gets along with you. But I still don't feel the same. Just how you look at you, I know I just can't. I've been looking so crazy right now, you're the